Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Това предаване ще бъде посветено на едно забележително българско семейство. Ние много рядко така сме се спирали на семейния живот, на партньорството между велики българи. В случая имаме една уникална възможност да се докоснем до две наистина големи български личности. Става дума за писателя, историографа, дипломата, как да кажа, така големия национален идеолог в някакъв смисъл, човек, който остави непреходна следа в нашата литература, в нашата историческа памет, Симеон Радев. За него, разбира се, не е нужно да напомняме, тъй като всеки що годи интелигентен българи знае за строителя на съвременна България, за много други трудове на Симеон Радев, въобще за тази наистина забележителна личност. Но много по-малко се знае за неговата съпруга Биста Винарова, една уникална българска художничка, извинявам се за думата уникална, може би не е точна в случая, но наистина за един забележителен талант, който за съжаление вече много години стои някакси в забвение, а това е абсолютно несправедливо. Така че ние през погледа на през този, така да се каже, тази двойна визия на Симеон Радев и Биста Винарова ще се опитаме да ви разкажем и за тях двамата и преди всичко за невероятния талант на Биста Винарова. Нека да припомня на хората, които се интересуват от история, че в последния брой на списание Будител има една много така стойностна статия на изкуствоведката Пламена Димитрова, посветена на Биста Винарова. По този начин фактически Биста Винарова е преоткрита за широката публика. Тук мога само да ви покажа един невероятен портрет на Гео Милев, който е много малко известен до този момент, но който така по един, с един особен психологизъм, един наистина много модерен и същевременно по своему класически портрет. Но така или иначе, ние ще покажем още много картини на Биста Винарова и ще поговорим за тези двама забележителни българи, за това наистина забележително българско семейство. Затова на мен ми е много приятно да ви представя моите гости. Това са госпожа Пламена Димитрова. Добър вечер. Изкуствовед от Държавна агенция архиви и господин Пламен Крайски. Също го познавате, също работи в Държавна агенция архиви. Освен това е почетен председател на Кръг Будител, който издава това наистина много стойностно списание. Много новини има около това семейство, макар и с така закъснение. Много новини има в самата статия на госпожа Димитрова, пък и в това, което агенция архиви откри изненадващо в дома на Симеон Радев. Може би да започнем първо с господин Крайски, защото все пак да се видят тези нови неща, които бяха неизвестни. Симеон Радев по принцип винаги е будил интерес, но се оказа, че има много неизвестни около него. Оказва се, господин Павлов, че както си мислиме, че Симеон Радев е известен, известни са първите два тома на Строители на съвременна България, то на определена част от нашето поколение, когато те излязаха с началото на 70-те години. Известни са на историците, но се оказва, че самата съдба на семейството и отделните части от биографиите на двамата много малко е позната и тепърва предстоят много сериозни открития от документите, които ние намерихме в апартамента на Симеон Радев. Може би първо да покажете том трети на Строители на съвременна България. Последния... Също е едно откритие, сравнително не отдавна направено, още докато беше жив... Докато е жив сина, да. Сина Траян Радев, излезе третия том. По-късно ще спомена, че при проучването на нещата, които от апартамента на семейство Радеви, се намериха папки, върху които пише том четвърти. Значи, някои колеги изразиха съмнение, че може би том трети не е така напълно автентичен, но казва се, че не е само автентичен. Не, има ги всичките неща, които са свързани. За том четвърти. Да, и има материали за том четвърти. Но аз ще се върна малко назад, да кажа две думи за самия Симеон Радев. Той е роден в град Ресен в Македония. Една година след освобождението. Учи в Цариград, учи в Женева право. Той е полиглот с много така талант към езиците. Основните пет европейски езици знае, плюс три азиатски, арабски, персийски.
Това му дава възможност за много бързо да опознава голямо количество литература и той, природата му на динамичен човек, проличава в следващите години след завършването му, когато започва да се изявява като журналист. Идва Балканската война, той заминава... Да покажем тези ранни спомени също. Да, ето ги, това е една книга, спомени, която вече така трудно се намира. Тя не е лошо да бъде преиздадена, тъй като в нея има изключително интересни неща и за семейството, и за цареградския период на Симеон Радев, да не говорим за Балканската война. Но се намериха в документите още спомени. Може би, тръгвайки в биографията на Симеон Радев, само ще маркирам, че той участва в подписването на Букурешкия договор, на Солунското примирие в края на Първата световна война. Той подписва така известния ангорски договор с Турция. Който и до днес на практика... Който е много актуален, валиден и до днес и събужда много спорове. Не е изпълнен от турската страна, това е истината. От турската страна. И е дипломат в Берн, в Лондон, в Вашингтон. И както се случва с много български интелектуалци, на 9 септември е уволнен. Забранено му да се занимава с обществена дейност. Семейството е било и изключително скромно и са живяли в един така близък уют, макар че Бистър Винарова е богата и имала възможност да живеят в техни къщи тук в София, когато се връща 40-та година от чужбина. Първо живеят на хотел. По време на бомбардировките живеят при сестрата на Рачо Петров и след това живеят под наем. Нека да покажем няколко кадри от самия апартамент, който сега вече той е завещан на държавата. Не, там нещата стоят малко по-различно. Апартаментите, те са били под наем там и след смъртта на Симеон Радев, собственичката прави постъпки да напуснат апартамента и тогава се намесва държавата. Това е 68-ма година. И апартаментът е отчужден, като на собственичката се предава друго жилище и се предлага, се стига до споразумение, Траян Радев, доведения син на Симеон Радев, той всъщност е негов племенник, да обработи архива на баща си. Назначение в тогавашното главно управление на архивите. Добре, но 68-ма година държавата, макар и комунистическа, макар и да не е долюбвала това семейство, все пак е намерила някакво решение. Има постановление да на Министерски съвет, с което се създава дом-архив Симеон Радев. Аз искрено се надявам, като премине така, тази матилка на финансовата криза в следващите години, това нещо да може да се изпълни. Има така нагласа в ръководството на Държавна агенция архива и това да стане. Да бъде музей същевременно. Да бъде музей. В един момент обаче се стига до там, че сина на Симеон Радев отказва да работи в архивите и същевременно не предава архива. Стига се даже и до съдебно дело. И пак, макар и онази държава, проявява разум и го оставят на спокойствие. Да. По този начин се съхранява всичко. Самият Траян Радев е много притеснителен човек и много чувствителен към наследството на баща си и не допуска никой до него. Тези книги, които излязаха след 90-та година, така вече допълниха представата образа на творчеството на Симеон Радев. Но най-интересното е, че ако ние знаеме книгите и сме ги чели, неизвестен беше образа на Бистра Винарова, нейните картини. И аз мисля, че... Ние пак ще се върнем към Симеон Радев в хода на разговора. Сега така, наистина, голямата тежест ще падне върху вас. Между другото, забелязали и тримата сме с името Пламен и Пламена. Пламена, извинявам се. Значи сме на куп. Трябва да се каже, че правилното произношение на това име е Пламена, тъй като това е българския, в крайна сметка, модел за произнасяне на лични имена. Та така, Бистра Винарова, кога за първи път така се заехте сериозно с... невероятният творец Бистра Винарова. Аз имах невероятен шанс, след като спечелих конкурс за работа в агенция архиви. И стана така, че в този момент постъпи архива на Симеон Радев и на Бистра Винарова. И това беше първото ми задание да почна да обработвам произведенията й.
за да могат те да бъдат каталогизирани и да може да се види тяхната стойност. Моята изненада беше изключително голяма, защото аз още от първият поглед разбрах, че срещу мен стои един удивителен талант. Европейски художник, наистина, да. За да разбера, че европейски художник, ми помогна архива на Съюза на художниците, тъй като всичко, което беше взето от дома на Симеон Радев, беше, така да се каже, архивирано. И всъщност аз нямам все още достъп до тази документация, която, личната документация, която касае примерно нейните писма, биография, каталози. Архива е огромен, 54 кашона и тепърва предстои тяхната обработка. Това изисква много време и усилие на много хора. Те са 54 кашона, драги зрители, само така ще вметна няколко думи. Те вероятно съдържат кореспонденция нейна, както с Симеон Радев и с други български нейни близки интелектуалци, приятели, така вероятно и до Оскар Кокошка и до много други световни имена, с които тя е имала вземане-даване. Сега ще внеса една яснота по този проблем, защото действително първото, което е Бистра Винарова, е от един от най-големите български родове. Тя е от рода на Чалаковци, от Копривщинския род на Чалаковци. Известни ктитори, всъщност родоначалника на нейният род. Това е Хаджи Вълко, който е един от ктиторите на Хилендарски манастир. Неговият син и зет строят болницата на Хилендарски манастир. Оттам нататък те вече са ктитори, внуци и правнуци, както вървят по родословието, а той е изследван от нашите историци, и Кесяков, и Кепов, и всъщност и всички, които се занимават с българско възраждане, така или иначе включват своите изследвания рода на Чалаковци и техния принос в българската история на възраждането и културата. Аз това не мога да кажа, защото не съм ходила там, но така или иначе има богат документален материал. И този богат документален материал, аз направих едно първо изследване, което публикувах в Будителя, след това и вече една пространна статия, която се надявам сега да излезе в известни архиви, с портрети от родословието на Бистра Винарова. Така или иначе тя е свързана изключително много с културното присъствие и развитие във Възраждането, чрез своите предци, и които са били едни от ктиторите на Рилски манастир. Те са били и нейният дядо, всъщност е бил Хаджи Вълко Млади, всъщност е бил и основен така ктитор и поръчител на изкуството на Захари Зограф. Портрет на нейната... Захари Зограф, нека да припомним, 200 години се навършка от ожденето му, е бил доста скъп като заплащане. Така, ценял се е таланта, и известен също, е с това. Също и на... Справо. Да, да. Също и на неговия брат Димитър Зограф. В голяма част от титурските портрети, които се намират в Рилски манастир, са на нейните родственици. Същото важи и за тази стенопис, която се намира на стената на трапезарията на Бачковски манастир, където са изобразени също нейни родственици, като ктитори на стоятели на Бачковски манастир. Но не само това. Нейният дядо Хаджи Вълко Млади е построил и Светитроическото училище в Пловдив. Да, с това, ако позволите само да кажа две думи на нашите зрители. Аз исках само да кажа, че не са само ктитори, но те са борци за националните права. Това е фактически българизацията на Бачковски. И просвета, и култура. И всъщност техните портрети на нейните предци са и в галерията в
Градската художествена галерия в Пловдив, там се намират, и в Националната художествена галерия, където е портрета на Елисавета Чалакова, който е рисуван от Станислав Доспецки, нейния племенник. Всъщност това е сина на Хрисантия, на Димитър Зограф, на съпругата. Искам да кажа, че в самото си потекло